Здравейте, ние в момента се намираме в село Желева, което вчера беше доста сериозно наводнено. Заради покачването на нивото на реката бяха засегнати две къщи, като екипите съобщиха, че са евакуирали даже жена от едната, а другата е била необитаема. А в момента днес е обявен също оранжев код и директора на аварийна помощ и превенция към Столична община Красимир Димитров обяви, че екипите и пожарникарите оставят на място, за да следят обстановката тук. Ние разговаряхме с част от жителите, нека чуем какво казаха те. Тук буквално всичко беше под метър и половина вода. Сами виждате, горе-долу около 60 метра довар го няма, стените на къщата ги няма, обзавеждането някъде е по реката. Оградата е съборена, подкопана е отстрани, през съседите там му е възнало в двора, има кола, затрупана е колата. Правят се екипи за описване на щетите по къщите, за да видим какво трябва да се подпомагат хората и какво можем ние да им помогнем, за да може да се кандидатства в Междуведомствената комисия за финансиране. В София част от пътната мрежа също е била затворена, но ситуацията вече е абсолютно овладяна. Получени са над 120 сигнала за наводнени мазета, улици, както и за счупени клонки и паднали дървета. А ние разговаряхме с кмета на Столична община и тя заяви, че най-засегнатите райони са били Симеоново, Витоша и Драгалевци. Чуйте още какво каза Йорданка Фандукова, както и директора на аварийна помощ и превенция Красимир Димитров. През тази нощ паднаха много големи количества валежи. Най-сериозно беше положението в район Кремиковци и тук в район Витоша. Цяла нощ екипите работиха на терен. Аз бях с тях тук на Южната дъга. Огромни количества се свличаха от Витоша. Изпускат се контролирано общинските язовири на територията на общината, както и Панчарево, язовир Огняново също. Следят се нивата на реките. Повишено е нивото в най-ниската точка на река Искър с около 70 см. След 22 часа всички екипи на дирекция аварийна помощ и превенция бяха на терен. Бяхме в Желява при центъра на Желява, където имаше две пострадали къщи и хората бяха изключително притеснени. Започнахме отбентването на мостовете и проходимостта на реката. От 105 сигнала сме обработили. В момента нашите екипи работят в квартал Симеонови и Драгалевци. В момента продължава работата на аварийните екипи, както и на пожарникарите, които са на място и продължават да следят за нередности, пострадали хора и някакви поражения. Ние също оставаме на място, за да проследим ситуацията.